Сега моята баба ще ви разкаже какво е майчиното проклятие. Лошо е майка или татко да те кълне, ама майка и баща да те кълне, да е много засегнат. Да го заболи? Да го заболи. И тогава вече, като го е яд човек в яда си, всичко изказва. И това хваща. И това се случва. Да, случва се. Чичо Янул изглежда с приятелка, която е искал, татко му не е съгласен. И той вече, като не може да се надви бащата, ядосвал се много, рекал. Някой ден рекал, да не видиш дете от коляното си нагоре. И така всичките му деца, като раждали, умирали. Мънички. Малки. Хванала го е тази клетва. Хванала го е, докато той, бащата, сина, пак удовял. Тя умряла за първата ден. Не иска. Дед го е досвал. Умряла и се ожени от старото село една. Тя много харна жена беше. Тогава чак доби едно момиче от нея, от втората жена. От първата нищо не остана. Това всичко от клетвата. Ами той така се представя, че татко му прокълна, затова така не живее деца. Трябва да внимава малко с нервите си, да може да ги контролира. И да внимава какво изрича. И да внимава кой изрича.